Здравейте всички, аз съм Дадар в Monster YouTube и сега ще играем малко Clash Royale. Да напишем на GamerBG и на YouTube. Ще играем малко срещу него. И да поздравим. Да знаете, аз съм доста слаб на Clash Royale, ама може да скажа, че горе-долу мога да играя. Да го поздравим. Да направим така. Да играем една тежка хоговица и уизардовица. След малко ще сложа уизардовица. И фейлнах всичко. Амено. Кола. Извинете, че не коментирам много, но просто съм забрал да коментирам. Стана колко време не съм коментирал. Не съм снимал. Съжалявам за което. Но просто ме мързиш. Малко съм и болен и чаках точно този момент, че да направя ето така, да му сваля скелето на армито. Защото го знам как играе. И ако се чуете, нямам 7 левел това как се казваше Wizard. Това е просто за дримода. И ме взе колата. Сега какво да правя? Малко запче. И ми взеха колата. Казах ви, слаб съм. Чак. Чуйте, имаме едно епик тесте. Ще раз тесте. Ще сложа балона. Ще сложа маскетар. Аз на принца. Смятам. Смятам това. Да бъде за сега. Да запробвам да го бия. И това мисля да бъде предпоследната игра. Имам видение, че съм много ми се спи, утре съм на даскал. Fuck me. Така. Не сложих Валкирия. Имам зап. Извинете, че ми лаги, но просто леко го съднахме, защото му рипна всичката скелетон армии. Така ще ми сложи Wizard. Мини пека. Но аз му сложих Balloon. It's a Balloon Man. Извинете за шум, но съседите още правят секс. What the fuck? Ти си правиш топки с мене, бе. What the fuck? Ти се шугуваш с мене. Той е зап. Ще трябва да бъде и тук така. Да ме сваля
Доста скелетон армията. Сега сложихме... Аз сложих скелетон армия. Че да се помочи да му свали кота. Нямам позволите да... Уау. Това наистина е уау. Как на едно кръв? Ако ма би... Ще реч куитна. Ще изтрия Clash Royale. Повече никога няма да играя тази игра. Има зе... Изнервих съм. Изчакайте да се наместя. Снимам 5 минути. Изиграя още една игра. Как се подобря дека? Той дек беше 2.6, стана 3.4, по-точно 4. Но ти ще карче вътре. Кой да махна? Чакай. Сбърках. Трябва да махна. Колкото и... Нищо няма махам. Приемам батъла. Good luck, така. Да започваме. Значи. Ще направя... Как да направя? Мискликнах. Някой качи клип. И това е... Нека беге. Ще оставя линк за канала на ретартизъм. Оцеля! Оцеля! Бързо, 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 бързо. Уоу! Що е? Кажи на чао. И това беше за клипа, хора, и до скоро, до следващия път.